Afra Saraçoğlu, Mert Ramazan Demir, Gülçin Şantırcıoğlu, Emre Altuğ, Beril Pozan, Gözde Kansu, Дирен Полатоголара, Таро Емир Текин, Ерсин Раджа и други. С участието на Тургут Тунчалп, Шериф Сезер, Бинур Кая и Четин Текиндор. Оператор Семих Курт. Музика Гюлдияр Танрадалы. Сценарист Мехмет Бараш Гюнгер. По романа на доктор Гюлсерен Будая Джаулу. Режисьори Бурджо Оптекин и Оптекин Боскурт. Златно момче. Ферит? Какви отношения сте? Още ли сте скарани? Не сме говорили. Още съм и ядосан. Направи ме за срам пред всички. Едва се оправих. Всъщност, не съм сигурен дали съм се оправил. Тя е права. Ферит, каква работа имаш при онези хора? И дядо ти е против. Не дей, братле. Бъди разумен. Ако съм разумен, няма да изкарам баща си от гроба. Да си остане между нас. Разбира се, що магата иска така. Ще се справите, нали? Не се тревожете. Не мислете за мен, а за другите. Млъкни. Ако искаш стая в тази къща, свържиме с Шехмус. Ако ме изгонят от тук, това, че съм ти леле, нищо няма да промени. Знаеш го. И после ще се наложи да живеем в дома на майка ти. Послушай ме. Влез. Добро утро. Добро утро, господин Летив. Кажете. Агата спешно иска да говори с вас. Тайно от господин Ферит. Есме!
Не ме тормози, караш ме да те търся в тази огромна къща, главата ми ще се пръсне. Вече не отговаряш ли на съпруга си, Есме? А? Разбрах, че искаш развод, но поне ми отговори, Есме! Да те говоря! Не ме вбесявай, Боже! Къде е тази жена? Да не би да храни кокошките. При тях ли е отишла? Есме! Главата ми. О, главата ми. Къде си? Алптекин! Да, ага. Ела насам. Момче, кажи ми, къде е госпожа Есме? Да не храни кокошките, къде е? Госпожа Есме излезе вчера сутринта и повече не се върна. Какво говориш? Лут ли си? А Мазлум къде е? Шофьорът. Извикай го, искам да говоря с него. Хайде. И него го няма. Казал е, че не пуска работа. Телефонът му е изключен. Какво говориш ти, бе? Какво говориш? Защо не ми казахте с нощи, Аз какъв съм тук? Защо чакахте сутринта, Къде е жена ми? Къде е жена ми? Не искам да те тревожа, но има и друго нещо. Трябва да говоря с мама. Къде е тя? Добре ли е? Есме! Айде, приготви се, излизаме. Какво става толкова рано? Какво има? Гюн, уморена съм, болна съм, нямам сили да ти обяснявам. Но няма да съжаляваш. Къде? Да отмъщаваме. Кезъм. Да, Кезъм, кажи. Лело, къде си? Имам нужда от теб, ще полудея. Есме, я няма. Няма я. Какво говориш, Кезъм? Претърсих цялата къща, проверих навсякъде и при кокошките търсих. Няма я. Охраната не ми е казала, че Есме я няма от вчера сутринта. Наистина. И шофьора го няма. Да, онзи шофьор, когото нехме. Няма го и Есме няма. Ти знаеш ли нещо, Лело? Ах, Кезъм, ах! Какво те попитах с нощи, като ти се обадих? Какво те попитах, Кезъм? Аз съм. Добре, Чичузия. Да, прав си. Дори нещо да се обърка, аз няма да се откаже. Добре. Много благодаря. Сега идваме. Какво стана? Какво каза? Викане. Трябва да побързаме, Аби. Пелин. Пелин се обажда. Боже мой, сега пък какво има? Кажи, Пелин. Ферит, имам нужда от помощта ти. Спешно е, веднага трябва да се видим. Какво има, Пелин? Успокой се. Разкажи ми спокойно какво е станало. Не и за по телефона, трябва да дойдеш. Изпращам ти локация. Моля те, важно е. Пелин, аз... Къде си? Къде си, Пелин? Аз имам спешна работа. Пусни ми локация, но ще ти изпратя Ави. Става ли? Майка ми изчезна, Ферит. Дължиш ми услуга. Това е шансът ти да ми се реваншираш. Моля те, ела. Ще полудея. Ще се побъркам. Плаче по телефона. Дължал съм и услуга. Трябвало да се реванширам. Какво ще правим? Боже мой! Изпрати ми локация. Ще полудея. Боже, погледни я. Какво да кажа сега на Чичузия? Да отидем. Хайде да отидем. Боже мой! Наистина ми омръзна от всичко. От една страна Сейран, от друга Ферит. Няма край. Само грижи. А мъжът ми и за нищо не става. Много съм зле, Сафет. Аз ти казах, ти замениш жребеца с магаре, Суна. Прав беше, честно. Но има и друго, за което искам да поговорим. Чули? Добре, Суна, да се видим. Става ли? Добре, обаче... Сейран не иска да се виждаме. Ако ти кажеш на Тарък, той ще каже на Сейран и после ще стане много лошо.
Няма да кажа на никого, не се притеснявай. Ало. Тръгнах към майка ми. И идвам, ще взема такси. Какво да кажа на шофьора? Добре, тръгвай и ще ти изпратя локация. Добре, Дерек, когато дойда всичко ще приключи, нали? Ще оставиш Ферит на мира. Сейран, знам, че съпругът ти е впечатляващ мъж, но аз съм влюбен в теб. Затова, ако застанеш до мен, не само Ферит Курхан, а и който и да било друг Курхан няма да ме интересува. Никой друг човек няма да ме интересува. Затварям. Изпрати ми локация. Заповядайте, госпожо. Благодаря. Велики Боже, всемилостиви и милосърдни Боже, Ти виждаш дори мравката в мрака и чуваш гласа й. Пиши нас, Твоите смирени раби, и чуй молитвите ни. Госпожо? Ето, дойдох. Имах малко работа, извинявай. Оставихте сама тук. Мазлум, не дей. Мазлум, моля те. Какво съм ти направила? Ти, нали, каза, че винаги съм била добра с теб. Мазлум, моля те, пусни ме. На никого нищо няма да кажа. Госпожо, обиждате ме. Аз не съм мазлум. Казвам се Таяр. Искате ли нещо? Нуждаете ли се от нещо да ви заведа до тоалетна? Не, нищо не искам. Ти само ме пусни, моля те. Добре, знам защо се държите така, разбрах. Дъщерите ви липсват, нали? Но ето, вижте, за тях правя стаи на приземния етаж. Ето, купих боя, ще боядисам стаите. Розово и светло-зелено ще им харесат ли? Не смей. Не докосвай дъщерите ми. Разбрали? Не смей. Не викай. Стой далеч от тях. Добре, не викай. Не видя ли какво направих заради теб? Аз напуснах работа заради теб. Какво говориш, маняк такъв? Какво говориш? Не викай, госпожо, не викай, чуй. Удуших мезите и я захвърлих. Ако продължаваш да викаш и теб ще удуша, не викай. Добре, удуши ме. Не викай. Удуши ме. Не викай. Ти каквото искаш, не ме докосвай, не докосвай дъщерите ми. Не викай. Маняк. Не викай, замълчи. Ти си болен. Болен си. Болен. Тихо. Не викай. Маняк. Не викай. Есме! Пусни жена ми! Пусни я! Пусни жена ми! Пусни я! Добре ли си? Как смееш да докосваш жена ми? Моята Есме! Мръсник! Как смееш да поругаваш честа ми? Как смееш? Ще те удуша! Добре ли си? С коя ръка докосна жена ми, а? Кой си ти, бе? Кой си ти?
Как ме намери? Как разбра? Ами, пак да поживиха ли сега? Сложил е проследяване на всички коли. Така те открих. Слава Богу. Есме, прости ми. Не знаех. Пуснах този маняк в дома ни. Не можах да те опазя. Кюзъм, да ме беше опазил от себе си, щеше да е достатъчно. Да ти кажа ли нещо? Докато Таяр ме душеше, за миг не се уплаших от смъртта. Сега си помисли и на какъв живот ме обречи ти. Всичко става по Твоя воля и желание. Никоя сила не може да те спре. Бди над нас. Пази ни, Боже. Прости греховете на близките ни и ги дари с дълъг живот. Червенокосата ми Ламя, моята богиня на плодородието. Извинявай, че не успях да ти се обадя. Какво правиш? Справо си сърдита и обидена, но щом разбрах, че си бременна, веднага дойдох. Вече няма да има проблеми, ще уредя всичко. Виж, какво купих. Толкова ли си глупав? Какво е това? Какво е това? За бебето? Какво направих? Какво направих? Как можах? На себе си ли да се сърдя? Ти си нещастник. Скрои капан на Орхан. Не ти дръбни спусъка, но ти си неговият убиец. Може ли да не говорим за минало, убийства и трупове? Да затворим тази тема, а? Ще я затворим. Но искам да знаеш, че добави още един труп. Ти уби не само Орхан, но и неродения си син. Браво! Много хитър капан. Поздравявам те. Действали сте в комбина. Браво! Проклет да си, мърсен убиец! Гатина! Проклет да си! Умри! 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 Ела, Гюлгюн, ела.
Боже, Твоята сила е безпределна. Смили се над черните ни сърца, Боже. Позволи ни да ги отворим за Твоето Слово, Боже. Без Твое желание няма нито добро, нито зло по света. Моля Те, Боже, отреди добро за близките ни. Видях делфин. Добре дошла. Добре дошла, Суна. Виж какво ти нося. Най-накрая успях да ти подаря цветя. Суна, това е прекрасно. Ти дойде при мен по свое желание, нали? Аз никога не съм идвала при теб по свое желание. Моля, не разбрах. Някой насила ли те накара да дойдеш? Как? Кой? Някой подкрепя връзката ни? Ние нямаме връзка, Сапет. Никога не сме имали. Аз мълчах от отчаяние. Самотата ме принуди да се омъжа за теб. Обиждаш ме. Суна, как можа да го кажеш? Какво лошо съм ти направил? Нищо не съм ти направил. Защо говориш така? Не ти ли е жал за мен? Не ми е жал. Защото когато поискаш, действаш много разумно, Сапет. Когато искаш, разбираш всичко. Аз не те обичах. Не те исках. Бях омъжена на сила за теб. И ти го знаеш. Но си мълча. Защото за теб не бях човек. Чувствата ми, страховете ми не те интересуваха. Но в живота ми вече има човек, който разбира чувствата ми. Моля. Как? Вие пак ли ми скорихте капан? Що за хора сте вие? Защо ми причиняваш това, Суна? Ти не си човек, който има чувства. Ти си животно, воден от инстинктите си. Ела. Не се бой, няма да боли много. Ще ви обадя на батко. Ще видите вие. Ще съжалявате. Ще ви обадя на батко. Ще ви обадя на батко. Сейран, станало ли е нещо? Да, стана. Мислих над думите ти, Терък. Така ли? Знаех си, че ще дойдеш с мен.
И до съседната улица не бих дошла с теб. Явно не си разбрала колко съм сериозен. Ти не разбираш аз колко съм сериозна. Умирам. Ако поискам, мога да ти прережа гърлото. Това ли дойде да ми кажеш? Научих всичко, Тарък. Кая е разговарял с лекаря. Той не е знаел за нас. Да. Добре. Бях принуден да те излъжа, Сейран, защото лекарят не приемаше пациенти по документи, но и не ме познаваше. Ако беше с мен, щях да спя пред вратата му, докато не се съгласи да те лекува. Ако ли не, щях да измисля друго. Ако ли не, отново друго. Бих направил всичко за теб, знаеш. Ти все още не ме разбираш. Никога не си ме разбирал. Аз си говорех с теб само за да те държа далеч от Ферит. Но ти си глупав и не разбираш. Чуй, последно предупреждение. Ако искаш да живееш, ако искаш и глупавият ти брат да живее, затваряй си устата и не казвай нищо на никого. Ти чуваш ли се? Ела да поговорим. Може би си слънчасала. Да, слънчасала съм. Пусни госпожа Сейран. Добър номер. Ти наистина реши, че ще дойда с теб, нали? За малко не уби мъжа ми. Мразя те. Ти сама се уби, Сейран. Знаеш ли защо? Защото не го обичаш вече. Защото Ферит Курхан уби чувствата ти. Никога няма да бъдеш щастлива с него. Ферит Курхан няма да те направи щастлива. Боже, бди над децата ми, над внуците ми, над снахите ми, над цялото ми семейство. Научи ни да се учим от грешките си и да постъпваме правилно занапред. Ти притежаваш власт над всичко. Какво е положението? И тук нищо не знаят. Пелин, проверихме навсякъде.
Обиколихме всички болници. Да отидем ли в полицията? За друго не се сещам. Да проверим в парковете, по крайбрежната, Ферит, моля те. В парковете ли? Мили Боже, Зия. Зия се обажда. Какво ще правим? Ами, ако е припаднала някъде заради ударите по главата? Нищо не можем да направим. Вече закъсняхме. Добре, хайде да проверим и в парковете. Хайде, ела. Сейран. Защо ти се обажда, Сейран? Кажи, Сейран. О, най-накрая. Попитахте нещо. Добре, идваме. Да, както се разбрахме. Абидин, Сейран ще ти изпрати адрес, на който трябва да... Пелин, какъв адрес? Какви ги вършите вие? За какво говориш с Сейран? Ферит, наложи се да ти излъжа. Мама е вкъщи, приготвя багажа. Ние заминаваме. Пелин, ти подиграваш ли се с мен? Защо я търсим от часове? Ей, вие... Ферит, моля те, не се обаждай на Сейран. Тя е там, скоро ще разбереш. Довери ми се, моля те. Моля те, Ферит. Добре, върви. Какво сте намислили? Сейран, какво става? Ферит, това са нашите момчета, ще проверя. Сейран, какво става? Благодаря, Пелин. Радвам се, ако съм помогнала. Сейран, Пелин, ще ми кажете ли какво става? Кали сега хвана Даяр. И другите също. Сега идва насам. Той ще ти разкаже всичко. Аз направих каквото ми каза той. Наистина ще ме побъркате. Да се поразходим ли? Ела. Ние сме отражение на себе си и на семействата си. Майка ми с години чака любов от баща ми, чака внимание. Като дете ми беше много мъчно. После се оказа, че аз съм в по-окаяно положение. Но аз няма като майка ми да съсипя своя живот и живота на близките си с самотата си. Много ми е трудно да го кажа, но благодарение на вас повярвах в истинската любов. Каквото и да стане, каквото и да преживеете, знам, че до последен дъх ще бъдете ръка за ръка. Въпреки всичко. Въпреки мен. Затова искам да ви се извиня за онова, което ви причиних. Но някой ден ми простиш, Сейран. Всички имаме свой живот, Пелин. Но нямахме право да се месим с чуждия. Бяхме отговорни за постъпките си, но... не ние ги бяхме причинили. Всички страдахме, Пелин. Пелин. За да се намери в живота си човек, трябва да се загуби много пъти. Ние с теб се бяхме загубили. Благодарение на Сейран аз се намерих. Но докато все още се лутах, ти беше до мен. Всъщност, ние с теб бяхме много добри приятели. И това е много ценно. Дори всичко между нас да е свършило,
нищо от миналото ни няма да се промени. Дано и ти да срещнеш някого, с когото да се намериш. Благодаря. Аз ще тръгвам. Идват. Отворете вратата, мамка ви! Човек с постъпките си може да бъде най-достойното същество. Но също така може да бъде и най-недостойното и подлото на света. Вие избрахте второто, за съжаление. Вие сте толкова подли и жалки същества, с катранено черни сърца. Заслужавате да умрете, но не си струва да си цапаме ръцете. Нарочно доведох всички тук. Ето, какво виждате? Ще ви стигнат ли силите да нараните някого от тях? Няма. Защото ние сме се обединили. Ние си вярваме. Отдали сме си ръка. И никаква сила няма да ни разбие. Докато сме заедно, няма да загубим нищо. Затворете вратата.
Дядо, много съжалявам. Мислех, че нищо не правиш. Защо не ми каза? Ще разбереш, че за всичко в живота си има време, Ферит. Ето, дойде времето и за това. Не се тревожи, и твоето време ще дойде. И тогава ще бъдеш по-силен от мен и от Зия. Ще направиш много повече от нас. Жалкото е, че цената за това беше животът на баща ми. Животът със своите трагедии и чудеса е неразбираем за нас. Ти бъди смел. До вечера ще ви кажа нещо много важно. Тогава ще разбереш защо се държах така и защо крих от теб някои неща. Ай, Жен, аз не съм вкусила салатата. Не я носи още. Аз я вкусих спокойно, готова е. На маса вече няма никакво място. Спри се, Лелю ще пика. Стига толкова, моля. Аз какво да правя, Карлос? Нали пожелаха? Те пожелаха. Не ми тежеше да приготвя всичко. Приготвих всичко, което обича господин Орхан. Готвейки, се молех през цялото време. Бог да приеме молитвите ти. Да знаеш, че Хали сега каза и ние да се качим горе, ще ни казва нещо. Затова побързайте, моля. Добре, готови сме. Добре, да оправим това. Ох, Ферит, най-накрая. Какво? Много ми липсваше, скъпи. Слава Богу. Липсвах ли ти? Какво друго ти липсваше? Я кажи. Ферит. Ферит, нали няма да се промениш повече? Защо Сейран? Не ми ли отиваше? Не, Ферит, не ти отиваше. Този си вид си най-красив. Това е Ферит Корхан. Ами бройницата? Сейран. Пак те притесних, извинявай. Не ме притесни, Ферит. Щях да се побъркам. Наистина щях да поудея. Ферит, свърши се, нали? В живота ни няма да има повече такива неща. Няма. А и паднах в очите на Чичо Зия. И по-добре, скъпи. Да, няма значение. Щом все още дядо ми е пазителят на семейството, мисля, че мога да се заема с увеличаване на семейството ни.
Сейран, защо не казваш нищо? Не искаш ли да си направим дете? Искам, Ферит. Искам. Много искам. Много. Много те обичам. Повече от живота си. Господин Ферит, Агата вика всички ни. Досадният Латиф няма да ни остави на мира. Както обикновено. Нормално. Да вървим. Да вървим, скъпа моя. Хайде. Айде. Искаш ли промяна? Качи се на конче. Ферит. Ако искаш, ти се качи на конче. Под този покрив имахме много тъжни дни. Преминахме през много премежди. Но имахме и хубави дни, и много щастливи, нали? А? Хората, които нарушиха спокойствието и щастието ни, си получиха заслуженото. Накратко, полицията е намерила мъртва жената, която ни създаваше проблеми. Бъдете сигурни, че и другите ще бъдат наказани. Те ще получат наказанието, което заслужават. Но от преживяното от загубите, ние и спечелихме много. Всичко в живота може да се поправи, но не и в смъртта. Исках да проумеете този факт. И сега ви събрах тук, за да ви споделя една тайна, която криех от вас от съображения за сигурност. Каквото и да ви кажа, няма да бъде достатъчно. Каквото и да ви кажа, няма да стига. Може би сте ми сърдити. Обаче оставете гнева и яда си за утре. Защото щастието, което ще изпитате тази вечер, няма да се повтори никога. Латиф. Дядо, какво става?
Татко! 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 Орхан! Орхан! Татко, истина ли е? Истина ли е това? Какво става? Какво става? Боже мой, свате! Не мога да повярвам! Боже мой, ти се върна! Ела да те прегърна! Татко! Истина ли е? Истина ли е? Татко! Татко! Хайде, елате на масата, стига сте плакали. Сега ще празнуваме. Елате тук. Татко! Ще се побъркам. Сейран, какво става? Ферит! Какво става? Ферит! Сейран, това сън ли е? Сънувам ли? Сън ли е? Ако е сън, значи и двамата сънуваме. Върви при баща си. Прегърни го, хайде. Хайде. Животът. Това е цената, която плащаме, за да бъдем щастливи. Никога не бива да губим надежда в живота. Защото не се знае какво ще стане и кога ще ни изненада. Животът е за всички ни. С доброто и лошото. С чудесата, които се случват най-неочаквано. И аз обичам този живот, въпреки всичко. И майка си. Невероятно е, но... И баща си обичам. И скъпата си сестра, Суна. Ние тръгнахме заедно, но... После животът раздели пътищата ни. Но тя винаги продължи да бди над мен. Да можех да я видя още по-щастлива. Много те обичам.
но най-много обичам Ферит. Аз съм родена за него. Той е моят извор на живот. Кой да предположи, че досадното момче, което дойде да поиска сестра ми за жена, ще стане всичко за мен. Самият ми живот. Кой да предположи? Да, животът е пълен с такива изумителни изненади и за това е хубав. И за това не искам да свършва. Искам изненадите му да продължат за всички ни. Много обичам живота. Не искам да умра. Söyle bana aşkım gülüm, sensiz nasıl geçsin günüm? Rahlenden aldım da eli harlandı bak, ardım önüm. Yaralandım ceylan gibi. Сейран! Сейран! Миличка! Сейран, дишай! Сейран, какво стана? Отвори очи! Спокойно, няма нищо, спокойно. Миличка! Спокойно, просто припадна. Ще извикам линейка. Аз ще извикам. Сестра ми умира. Умира! Моля ви, помогнете и тя умира. Извикайте ли? Моля ви, успокойте се. Тя умира. Стига, Суна. Какво ти е? Ферит, Какво става? Сейран, погледни ме. Погледни ме, Сейран. извикайте ли нейка? Какво чакате? Тя е болна. Моля? Болна е. Криеше от теб. Тя е болна. Умира. Болна ли е? Суна! Суна, какво говориш за Бога? Сестра ми умира. Varmaz yolum ona Abidin. demir Абидин. yolladım, varmadı. Сейран, Сейран, погледни ме. Сейран, всичко ще бъде наред. Сейран, чуй ме. Ще се оправиш. Buna kendinden sürgün denir, doğmadı, doğmadı bir güneş daha. Annem, annem, annem öldüm. Dünya zordur, ben nice gördüm. Annem, annem, annem öldüm. Dünya zordur, ben nice gördüm. Ben nice gördüm. Ben nice gördüm. Сейран, отвори очи. Сейран, моля те. Моля те. Направете нещо. Направете нещо. Извикайте линейка, моля ви. Сейран, отвори очи. Сейран. Сейран. Как така умира? Как така умира? Не диша.
диша! Сейран не диша! Сейран, моля те, погледни ме! Извикайте линейка! Направете нещо, моля ви! Моля ви! Сейран! Сейран, моля те! Сейран! Извикайте линейка! Моля ви, направете нещо! Сейран! Сейран! Ролите озвучиха артистите: Яница Маслинкова, Таня Димитрова, Васил Бинев, Илиян Пенев, Станислав Димитров. Преводач Евгения Цветкова. Тон режисьор Стамен Янев. Режисьор на дублажа Мария Ангелова. Студио Медиалинк.